Днес сме на Витошка. Харесват ли ти очите ми? Много. Конечно нарешено. 3. Чадър. Мери Попинс. Ева ти как го направи? Ще ходя на спа. Мерси много. Кепелите. Заради виното. Усещаш ли ги мъжете? Да. Като лъжат. То всички лъжат, така че не е много трудно. Викаш, маските да си знаят. Да, много ясно. Те са приоритет. Със сигурност. Ама така малко надолу по гръбчето. Да. Не меже ли? Не меже ли? Ходил ли си на ескейп рум стая? Да, не ми харесва. Много се мисли. Що? Много се мисли. Знаеш какво мога да спечеля? Какво? Инстаграма ти. GiftTube. Знаеш ли какво значи? Да, знам. Какво? Дето подарят преживявания.